Когато започнахме този филм, на известния на всички софиянци площад Лъвов мост се извършваше мащабна реконструкция, която вече беше изтрила спомена от предишния познат пейзаж. Тогава в дъното стърчеше голяма, увехтяла и грозновата сграда, толкова безлична, че никой не обръщаше внимание. Беше забравена и мрачната й слава. Ако надникнахте през мътните прозорци, нямаше да видите нищо, освен голи стени. Но още има стари хора, които помнят и предупреждават. Внимавайте! Тази сграда не е празна. Тя е претъпкана с минало. В прашасалата и вътрешност и наводнени помещения цари тишина, но някога тук са кънтели звуци, от които са не стръхвали косите. А тук-там и затъглите надничат призраците на изпълзялото на някъде време. На изчезнали безследно животи и безброй съсипани и преплетени човешки съдби. През 1912 година Централният комитет на Българската работническа социал-демократическа партия Тесни социалисти закупува двоетажна сграда на площад Лъвов мост. Нарича я Народен дом и я открива на 17 ноември 1913 година като център на своята дейност. Тук се настанява Централния комитет на Българската работническа социал-демократическа партия, ръководените от нея синдикати, печатница, печатни издания и книжарница. На площада отпред се организират митинги и демонстрации. На 4 март 1919 г. в Москва по инициатива на Ленин се създава Комунистическият интернационал, като фасада на съветския империализъм. На учредителния конгрес присъстват и българи тесни социалисти. Скоро след това, на 25 май, на 22-я си конгрес, Българската работническа социал-демократическа партия Тесни социалисти се преименува на Българска комунистическа партия. Така в България се появява партия, възприемаща болшевизма и използвана дълги години като инструмент за съветска намеса във вътрешните работи на България. На 24 май 1921 година терорист хвърля бомба сред ученическата манифестация. Разнася се слух, че е дело на комунистите. Разярена тълпа напада и опожарява Народния дом. Започва строежът на нова сграда под ръководството на архитектите австриеца Вайнщайн и българина Манол Секеларов. Тя е една от най-монументалните по това време в София. Новият Народен дом е открит тържествено на 27 май 1923 година. За авторите на филма, решението на Коминтерна да строи и налага в България императивното една партия, един народ в един дом предизвика първоначално заглавието Народен дом, но злата ирония на историята за съжаление го довърши на терора, като зловещ символ на най-ужасяващите издевателства върху няколко поколения българи от българи. Деветоюнският преврат през 1923 година, извършен от Военния съюз и Народния сговор, има за цел да свали авторитарното управление на БЗНС. БКП оценява събитията като сблъсък между селската и градска буржоазия и заема позиция на неутралитет. Образувано е правителство начело с Александър Цанков. В България е спокойно и няма условия за въоръжена борба. Но Москва има други планове и изпраща свои емисари в София.
Пристига и генералният секретар на Коминтерна Васил Коларов. В началото на август в Народния дом се провежда заседание на ЦК на БКП, на което под натиска на съветските емисари Коларов се подчинява и е наложено решение за въоръжено въстание. На 12 септември в навечерието на въстанието полицията, получила информация, арестува над 2000 активисти, окупира Народния им дом и ги вкарва в него. 2 дни преди края на безнадежния метеж, главният военно-революционен комитет Васил Коларов, Георги Димитров, Гаврил Генов панически бягат към границата и спират чак във Виена, оставяйки в България убити над 840 подлъгани селяни. На 4 януари 1924 г. е приет Законът за защита на държавата. БКП е забранено. Народният дом е конфискуван, а в сградата на Лъвов мост се настанява обществената безопасност. И докато правителството на Цанков обявява амнистия и се опитва да умиротвори страната, от Кремъл отново нареждат курс към ново въстание. Създава се единен фронт между комунисти и леви земеделци, обща военна организация с ръководител членът на ЦК на БКП Коста Янков. А по съветски образец е създадена и ЧК – терористична организация, начело с члена на ЦК Станке Димитров Марек и бъдещият вожд ремсиста Вълко Червенков. В обществената безопасност на Лъвов мост под ръководството на Владимир Начев и шефа на Държавна сигурност доктор Михалчев вече действа опитен и безкомпромисен екип – Пане Бичев, Антон Бояджиев и Никола Козинчев. Те успяват да проникнат дълбоко в конспиративните структури. В ръцете им попадат четници, съветски куриери с големи суми валута, функционери на военния център. Дирекцията се препълва с арестувани. В разгромения щаб на военния център са намерени списъци за ликвидиране на 45 висши държавни служители. Планът за ново въстание на 15 април, планове за взривяване на Народното събрание по време на заседание, на военния клуб на Нова година и на храм-паметника Александър Невски при освещаването му. Въпрос на време е полицията да ликвидира военната организация, събрала всички активисти на единния фронт. Ужасяващо събитие изпреварва властта. Атентатът в храма Свети Крал на 14 април 1925 г. е най-кървавият терористичен акт в световната история чак до този в Локърби. Загиват общо 213 души, а 500 са ранени. Първоначалният замисъл е бил да бъде избито ръководството на обществената безопасност, но после в мишена се превръща и цялото правителство. Атентатът разтърсва България, обявено е военно положение. За броени дни около 160 конспиратори и видни функционери на единния фронт са заловени и разследвани в обществената безопасност. Списъците изготвя главният инспектор Пане Бичев, а военният министър Иван Вълков поема отговорността за безкомпромисната защита на държавата. В столичните казарми се извършват тайни екзекуции, без оглед на ходатайства и роднинства. На Лъвов мост са разследвани и съучастниците в атентата – Фридман, Задгорски, Коев. Осъдени на смърт, те са обесени публично. За 2 седмици са арестувани няколко хиляди души. Общо в страната загиват към 600 от най-отявлените конспиратори. Военната им организация е разгромена, най-виновните отново изчезват в Москва, а бившият Народен дом се превръща за комунистите в място с най-мрачна слава в държавата. На 4 май 1925 г. е приет новия закон за администрацията и полицията, който узаконява изграждането на дирекция на полицията по австрийски образец. Официално тя се настанява в Народния дом на 4 юли 1925 г. Обществената безопасност се преобразува в отдел Държавна сигурност с 2 отделения – вътрешна и външна сигурност. При правителството на Андрей Ляпчев режимът е омекотен. Дадена е амнистия. 7000 политически затворници са освободени, а над 70 души осъдени на смърт са помилвани.
Ляпчев легализира БКП под името Работническа партия, но тя, подстракавана от Москва, продължава да провокира властта с нагли акции. Нищо не спира комунистите в атакуването на българската държавност. В дирекция на полицията са принудени постоянно да припомнят заветите на Петко Каравелов. Каквито и революции да искат да правят социалистите, аз, ако бъда на власт, ще ги задавя с сила, ама войска било, милиция или друго може да бъде, се ще ги употребя като сила против насилие. На 19 май 1934 г. нов таен военен съюз, ръководен от Дамян Велчев, извършва държавен преврат. Освен че сваля правителството, това е и таен югославски проект за ликвидиране на България, който цели създаване на Балканска федерация със столица Белград, начело с крал Александър II Караджорджевич. Краят на превратаджиите и антибългарския им проект слага българския национал-революционер Владо Черноземски, който на 9 октомври 1934 разстрелва от упор югославския крал Караджорджевич в центъра на Марсилия. Цар Борис с помощта на верни офицери налага оставката на кабинета на Кимон Георгиев. През 1937, след направените структурни промени, численият състав на дирекцията е скромен. Дори през най-тежката 1944 година, броят на служителите, заедно с агентурата на Държавна сигурност, е около 1600 души. В Централното управление са 76 човека, а общата численост, според закона от 1937, е 8000 души. С този ресурс полицията успява да противодейства не само срещу икономическата, криминалната и битовата престъпност, но и срещу несекващите комунистически конспирации, провокационни трибуни, позивни акции. И то по време, когато в края на 1939 г. нелегалната БКП вече наброява 4000 члена, а нелегалната Българска работническа партия още 3875. След сключването на пакта Молотов-Рибентроп от 23 август 1939 и нападението на Хитлер и Сталин срещу Полша, на 15 септември България обявява неутралитет. БКП изоставя антифашистските си лозунги и, изчаквайки инструкции от Кремъл, комунистите се хвърлят в пламенна прогерманска пропаганда. На 22 юни 1941 година, когато единият от приятелите Хитлер напада неочаквано другия Сталин, ситуацията в България се променя рязко. По заповед от Москва, БКП веднага поема курс на въоръжена борба. Полицията съсредоточава цялото си внимание към съветските шпионски мрежи. При разследванията в дирекцията на полицията всички оправдават предателствата си с присъединяването на Съветския съюз към антифашистката коалиция. Разкритията обаче показват, освен идеализъм и антифашизъм, и щедро заплащане от Москва. Особено шокиращи са разкритията за генерал Владимир Заимов, получил над 300 000 лева, доказани при следствието. Заимов е разстрелян през 1942, а шпионската група на Пеев, Попов и Владков е разстреляна в края на 1943. През 1941 нелегално от Съветския съюз са изпратени 55 диверсанти начело с полковника от Съветската армия Цвятко Радойнов. Повечето от така наречените парашутисти и подводничари са убити или заловени. В дирекция на полицията правят пълни самопризнания. Военният съд издава 18 смъртни присъди, които са изпълнени на 9 юни. Провалът на ЦК на БКП през 1942 започва с ареста на деловодителя Георги Минчев. Той предава ръководителя на ЦК Антон Иванов, който само срещу 2 шишета ракия прави пълни самопризнания и разкрива цялото нелегално ръководство на БКП. Следователите са смаяни от поведението на железните комунистически функционери. Всички издават всичко – явки, квартири, инструкции, шифри и най-близките другари.
Притиснати от фактите, Ива Псаров и Цвятко Радойнов описват подробно деянията си. Чудесният поет е въвлечен в най-тежката антидържавна дейност и на 23 юли 1942 получава една от 12-те смъртни присъди, като 6 от тях са задочни. По-късно, след 1944, Вапцаров в отплата на идеализма си получава от приятеля Богомил Райнов коментара: "Пада му се, като е такъв глупак." На 28 август 1943 цар Борис е покосен от инфаркт. Смъртта му разклаща устоите на държавата. Избраното регентство няма опит и авторитет. В изострящата се обстановка, диверсиите на партизанските отряди на БКП получават като ответ репресиите на властта. Правителството прави отчаян опит за гражданско умиротворяване. Но вече е късно. Бомбардировките над София се усилват. На 30 март 1944 година е най-тежката. Около 450 американски бомбардировачи нападат града. Дирекцията на Лъвов мост е засегната от бомбите, полицията извежда арестуваните, премества ги по затворите и се евакуира в Княжево. В очакване на Червената армия да нахлуе през границите и комунистите да получат властта, в дирекция на полицията са наясно с това, което предстои, и кроят планове за спасение. Едни бягат с германските войски, други се поставят в услуга на Отечествения фронт и договарят съдействие срещу обещание да бъдат пощадени. Впоследствие едни са избити, други са осъдени на смърт, но оставени живи, само за да лъжесвидетелстват при последвалите монтирани процеси. След 9-септемврийския преврат, комунистическата власт заграбва цялата държава. И бившият Народен дом от дирекция на полицията става дирекция на Народната милиция. Днес, 70 години по-късно, истината за последвалите събития там продължава бавно и мъчително да излиза. За да бъдем обективни, ще цитираме думите и писанията на палачи и жертви, документиращи безумията, превърнали сградата на Лъвов мост окончателно в Народен дом на терора. Комунистическата историография и досега представя след 9-септемврийската касапница като спонтанен революционен терор, отмъщение за загиналите в борбата другари. Но той нито е спонтанен, нито е неорганизиран. Нареден е от Георги Димитров от Москва, а се ръководи лично от Трайчо Костов, заместникът му в България, и Антон Югов, министър на вътрешните работи. Целта му е да ликвидира всички политически опоненти и да всее такъв ужас в населението, че да парализира всяка съпротива още в първите часове след узурпирането на властта. Уникална ситуация възникна в България. Димитров беше решил да унищожи цялата политическа опозиция вътре в страната. В резултат на тази акция Димитров стана единственият комунистически ръководител в Източна Европа, който нямаше никаква опозиция, дори и сред емиграцията. Беше славно, но и жестоко време. Партията разпореди преди Народния съд да се поизчистят колкото се може повече врагове, че с присъдите ставало бавно. Така всяка нощ пред разпределителния пункт, дирекция на милицията на Лъвов мост, пристигаха каруци с хора от града и селата. Камиони Опел Блиц от провинцията, използваха се и влакове. Аз пращах арестантите първо в Мазето, там ги описвахме, след което ги качвахме на камионите. Откарвахме ги към Радомирско, местността Червена могила, селата Върба, Темелково, Батановци. Там на нивята ни чакаха местни момчета, които разполагаха с много патрони. Опушкваха хората и набързо ги зариваха. Около 100 нощи пращахме по 5 камиона, по 20 на камион. Това ще е някъде 10 000. На 25 септември 1944 година, в разгара на поизчистването, органа на ЦК на БКП, вестник Работническо дело, в уводната си статия "Отмъщение" отправя призив към момчетата да степенуват терора. Стреляйте верно,
Забивайте ножа по-дълбоко. Дръжте здраво пушките в ръцете си. Крачете смело срещу врага. Унищожавайте го безпощадно. Той не заслужава никаква милост, дори и оная към едно пребито куче. До края на 1944 година, успоредно с дирекция на Народната милиция, за унищожаването на врага работи и щаба на Народната милиция към партизанското движение. Щабът е командван лично от Райчо Костов, а политическият ръководител е Тодор Живков, с помощници Мирчо Спасов, Станко Тодоров, Иван Бонев, Владимир Бонев, Лев Главинчев, Коце Испанеца и още куп главорези, които се наричат гвардейци. Това са ударните групи, на които разпределят мократа работа. Всяка нощ, в малките часове, ходех да докладвам на Живков в щаба на Народната милиция, който се намираше в мазето на хотел „Славянска беседа“ на улица Раковски. Там се даваха разпоредбите и мунициите. Досегът ми с другаря Живков беше много специален. Всички знаеха какво върша и ми отбягваха, поради което той ми каза да не се приближавам до него, все едно няма нищо общо с мен. Бяхме се разбрали да си съобщаваме с очи. Намигне ли ми, това значи да продължавам. А бе мръсна работа. Другарите не искаха да се цапат, но нали някой трябваше да я свърши. В мемуарите си Мирчо Спасов се хвали как с Живков си били обявили съревнование, кой повече врагове ще ликвидира. И го бил спечелил другаря Живков, което вероятно е партийно ласкателство. До 9 септември БКП е малобройна, около 7000 души. Затова ударните групи се доокомплектоват с гвардейци. Това са пуснатите от затворите 7800 криминални престъпници, които веднага се включват в Отечествения фронт. Един измъчван от огризение гвардеец след години споделя: в началото арестувахме само офицери, министри, бивши управници, търговци, изобщо богати хора. Министър на МВР беше Антон Югов. Партизаните станаха началници, политзатворниците също, а ние, криминалните, станахме обикновени гвардейци. Аз бях пряко подчинен на Лев Главинчев. Гвардейците ходехме на адреси. Арестувахме хора, а имаше случаи да убиваме арестуваните още там. Убиването ставаше с чук или заколване с права лопата. Не зная колко души съм убил, аз или общо нашата ударна група. Освен нашата, имаше още 10. Когато отивахме да арестуваме, първо пълнехме джобовете. Арестувания подписваше протокол, но ако протестираше, го убивахме. Един много богат човек живееше на площад Славейков. От касата му извадихме над 20 кг злато, диаманти, златни часовници, пръстени, пари. Жена му започна да вика и Главинчев я застреля. Написа протокол, накара човека да го подпише и го застреля. После си напълнихме джобовете, кой колкото може да вземе. Главинчев сложи останалото в едно куфарче и 10 милиона в един пакет. Даде ги на Коце Испанеца да ги предаде в дирекция на милицията. Арестувахме хора навсякъде. В София, в Бояна, в Банкя, в провинцията. Може би от всеки 10 души убивахме по 6 или 7. Подобен е разказът и на друг участник в ударните групи. По-късно телохранител на Георги Димитров. Товарехме хората на камиони от арестите на Славянска беседа и Лъвов мост. Местата за екзекуциите бяха избирани от другари, които познаваха добре терена. За да не губим време за копаене на гробове, често това ставаше над стръмни дерета, урви и скатове в безлюдни местности. Под светлината на фаровете нареждахме хората на перваза и откривахме огън с шмайзерите. Сами падаха в пропастта, но понякога трябваше и да избутваме труповете. Бяха вързани, не можеха да избягат, а и бяха като парализирани, понеже още докато ги карахме, разбираха какво ги очаква.
Заповедите за разстрелите идваха от ЦК, от Трайчо, от Югов. Писмени нямаше. Не знам дали е имало и списъци. Товарям, когото кажат на камионите. Кой, защо, не сме питали. Трябва да бъдат ликвидирани гадовете и толкова. В същото време, когато потапя в кървава вахканалия страната и установява народната власт, народната милиция има абсолютна забрана да се занимава с грабежите и безчинствата на освободителите. А те са неописуеми. България е задължена да им предоставя безплатно всичко и във всякакво количество. Без никакви документи. Тригодишната издръжка на войските им надхвърля 82 милиарда лева, при държавен бюджет 49 милиарда. България е длъжна да продава на Съветския съюз всичко на цени, определени от окупаторите. Българските пари се печатат в Москва от Гостбанк без български надзор. Докато българска войска загива по фронтовете, 6 пъти повече войни освободители изтърбушват България и конфискуват от освободените всичко, което им хареса. Но преди всичко водка и жени. Присъствието на съветските войски респектираше враговете и съдействаше извънредно много за установяване на реда. В София голяма помощ ни оказваше съветският военен комендант полковник Свиридов в Брадата, генерал Кирюшин и генерал Вул от щаба на генерал Бирюзов, командващ окупационната армия и Съюзната контролна комисия. В началото на 1945 година чрез ЦК поискахме няколко съветници. Пристигнаха 3. Оказаха ни неоценима помощ в изграждане на народната милиция и държавна сигурност, ползвайки богатия опит на съветските органи. Опитът на съветските органи в масовото унищожение на сънародници е печално известен. 4 месеца след 9 септември ползването му в малка България е ужасяващ. В тази местност, Вълчишки дол, така наречения, се е случила една трагедия, доколкото от разказите на хората съм запомнил 17, 18, 19 септември 1944 година. На 15 септември баща ми на път за здравната служба. Отиват Мито Рачев с пушка и още един друг, не го знам кой е други. И му казва: докторът, ти си арестуван. Понеделник сутринта майка ми отива да занесе закуска на баща ми. След малко се връща разплакана. Трагедията на тая макершка история е голяма. И по едно време дойде кумицата Марийка, която баща ми е венчал. Дойде разплакана и вика: кумице, айде облечи се, вземи една мотика и вземи някой от жените. На Коста Иванов жена му, баба Лила, и да ви заведем къде комшийката ми на Нино Бихара, майка му, е била овчарка и е видела какво се е случило. Докарвани са хора с влакове, с камиони до гара Макреш и оттам са докарвани тук. И в този дол е използвана една естествена яма. И майка ми почнала да копа. Като ударила един път, 2 пъти, 3 пъти и нещо като мишка и се измотало от мотиката. Тя река дано е мишка, да не е. Погледнала, видяла, че е човешко ухо. Избитите хора са били нахвърляни в тая яма. Огромна яма е била много. Ще идеме при кмета да го помолим да ни ги даде, да си ги закопаеме, да знае децата къде са техните гробове на бащите им. Отговорни хора преди къде са били, като Бунчук, бивш партизанин, Георги Тодоров, Топалина, Мито Колирков,
Димитър Колирков, Лилов се казва, Димитър Лилов Колирков, като Борис Пантов. Това са все хора, които са вършили престъпления тук. Ако не са вашите мъжи, давате ли си главите? Това е казал кмета. Большинството от жертвите, жестоки тук, кланета и убийства, които са станали, са от цяла България. Баща ми, кога са го клали, са му казали, айде, нали си доктор, излекувай се. А те му отрезали главата. И мало овчарчета. И са видели на татко главата му вързана за един трън. Тук са загинали от цяла България, са изклани и избити хора, невинни, елит, умове, талантливи, способни хора. Лелю Елено, дай ни да говори с Витко, да ни даде труповете, да си ги закопим в гробищата, да знаят децата къде са им гробовете. И тя се засмяла и рекла, Боже, вие луди ли сте? Па от това до 800 души, вика, къде ще намерите вашите мъже от тия? През октомври на 1945 година американският президент Труман, известен за безогледните убийства в България, изпраща свой пратеник, журналист и анкетьор Марк Итарич. От Сола Драгойчева и Антон Югов получава сведение, че убитите са около 10 000, но след личните си проучвания в страната прави извода, че са около 30 000. А дали не са двойно повече? Изумен от размера на геноцида, заявява официално. Не мислите ли, че ако продължавате да убивате така, ще стане нужда да ви изпратим население от Америка? На 18 октомври 1944 година през нощта го извеждат от къщата му и след 2 дена го убиват тук до моста на река Стряма. И до днес, че ще го няма. Нищо не му знам. Не гробче, не тяло, нето нищо. Че когато са го убивали, тук са му отрязали главата. На баба ми, на майката на баща ми, е вземена и убита в Срямската касапница, дето са гледали животните, биците на съвета, селските животни. Там е било касапница. Половината срямали са избити тук в тая касапница. Без да ги стрелят, с брадви, с дървета са ги убивали и са ги натварят на каруци през нощта и ги изкарват в река Сряма. Или в реката, или около Сряма, в пясъците ги заравят. До ден днешен не се знае къде е гробът му. Гроб няма. Гроб някъде по Къръс. Той е убит, не знаем къде е погребан. Където са захвърлени и другите. Танко Шопов в Войводския пясъчник до самата линия. Там е убит и не само той, ами 100 човек там са избити. В колко ли долове, кариери, тресавища, скали и реки са погубени тези десетки хиляди животи? С колко кръстове трябва да бъде осеяна земята в цяла България? Или един, който да опира в небето? Наред с революционната чистка върви и подготовката на Народния съд. За него народната милиция има задача да скалъпи обвинителни актове за десетки хиляди обвиняеми. Това дава възможност за развихране на безконтролна корупция, изнудване и разграбване. Одобреният от Москва държавен обвинител Георги Петров в докладите си до ЦК цитира конкретни имена и цифри на милиционери, които изнудват, арестувани за стотици хиляди до няколко милиона лева.
От цялата страна получавах заявления за разграбванията. Аз давах своята интервенция до органите на милицията, но другарите категорично не даваха да се меся в тази работа. На 5 януари 1945 година беше издадена заповед на министъра на вътрешните работи Антон Югов. В нея се заповядваше усилията на органите да се съсредоточат в изкореняването до край на фашистките остатъци. В същото време Трайчо Костов до Георги Димитров. Готов е законопроектът за Народния съд. Приета е най-кратката процедура, но докато започне да действа, времето може да бъде използвано за негласна ликвидация на най-злостните врагове, която се провежда от нашите вътрешни тройки. На 20 януари 1945 година Политбюро на ЦК обсъжда присъдите. Трайчо Костов настоява за максимален брой смъртни. Издават 2730. От тях 1904 вече са убити или изчезнали, но ги съдят, за да ограбят семействата им с искове от 5 милиона на всеки осъден и после да ги изселят. След Народния съд, дирекция на милицията извършва екзекуцията на осъдените на смърт. Политическия и военен елит на царство България. Извършена е в ранните часове на 2 февруари 1945 година. Жертвите са изведени направо след процеса от съдебната палата. Натоварени на камиони са откарани на софийските гробища. Тук специален отряд от комунисти и ремсисти ги разстрелва на групи пред дълбоки ями от бомбардировките. Убийците са ръководени от коменданта на столичната милиция, подполковник Веселин Георгиев, от Лев Главинчев, Изидор Леви, известен като Бачи Зеев, а партийният секретар Никола Петков Колю Моряка, преди разстрела на жертвите, провежда пред тях открито партийно събрание. На него убийците си разпределят задачите по екзекуцията. Въпреки това по-късно възникват спорове кой кого бил застрелял. Георгиев, Главинчев и Моряка спорят кой бил пролял синята кръв на принц Кирил. След Народния съд, международният отзвук от тоталното унищожение на класови и народни врагове налага промяна на стратегията. Революционният произвол да се замени с съдебен. Монтираните процеси да всяват ужас и да убеждават населението, че по пътя към светлото бъдеще трябва да бъдат изчистени до края остатъците от монархофашизма. Остатъците са главно три – българската опозиция, българското офицерство и българската църква. Естествено, изчистването поема народната милиция в дума на терора. Следствието трябва да осигури фалшивите самопризнания с необходимите мъчения. За целта подземните помещения се превърнати в карцери метър на 80. Безкрайна е върволицата на хората, които преминават през ужаса по коридорите, стълбищата, стаите за мъчение, килиите и подземията в дирекцията. Репресиите се ръководят от съветските съветници. Това са Митя Трифонов, генерал Владимир Чернов, генерал Леонид Филатов, които командват МВР, съгласувайки всичко с Любянка. За човекомилачката вътре в сградата на Лъвов мост никой не смее нито да пита, нито да разказва. България е като космическа черна дупка. Не излъчва никаква информация. Краят на българската опозиция започва след пристигането на 9 януари 1946 на емисаря на Сталин Андрей Вишински, прокурор на Съветския съюз и заместник-комисар на външните работи. Задачата му е да принуди опозицията да влезе в правителството на Отечествения фронт, за да се симулира демокрация и бъде призната международно народната власт. Но среща твърди отпор на един от лидерите – Никола Петков. Това предрешава и неговата съдба и тази на голяма част от лидерите на демократичната опозиция. Ужасна е съдбата на Мара Рачева, 23-годишната секретарка на Никола Петков. В дирекция на милицията след 4 денонощия средновековни мъчения е умъртвена. В деня на смъртта й Трайчо Костов от София съобщава на Георги Димитров в Москва, че била започнала да дава интересни сведения. Но днес
Тя се е хвърляла от 4-тия етаж на дирекцията и се самоубила. Истината стига чак до премиера на Великобритания Чърчил от донесението на полковник Бейли от британската тайна служба в София. Уведомен съм от лекаря на майката на Мара Рачева, че когато е бил отворен ковчега, освен рани от куршум и нож, са установени. Първо, всички ногти на двата крака са били отскубнати. Второ, 3 пръста на лявата ръка са били отрязани до 2 става. Трето, 2 уши са били отсечени. Четвърто, дясната гръд е била нарязана. Пето, езикът е бил раздран и всичките зъби извадени. Шесто, одрана е бяла ивица кожа с ширина от около 2 инча на кръста. Не по-малко жестока е съдбата на друга млада жена, Людмила Славова, един от лидерите на опозиционната Българска работническа социал-демократическа партия. Леля ми Людмила Славова, по-популярна, докато е била жива като Миля, при изборите за Велико народно събрание през есента на 1946 година. Тогава тя е била на практика избрана с огромно мнозинство. В този ден тя, придружавана от нейния застъпник, обикаля района си избирателния и между селата Младово и Конево в Сливенски села ги нападат 10 ремсисти, пребиват ги от бой и двамата, изнасилват Леля ми, чупят и 2 ръце и 1 крак и така зарязват полумъртва. Но от тук нататък започва нейната голгота. Затваряна е многократно в арести. 1948 година тя е изпратена в концлагера Босна, женския лагер, концлагер Ножарево. И там престоява до края на лятото, началото на септември 1948, заедно с други лагернички, по етапен ред с влака е преместена в София и така попада тук в дирекцията на полицията в тази сграда. Заедно с друга лагеристка и нейна приятелка, милиционера ги е отвел тука. Това е било банята явно, въпреки че сега много не си личи. И когато са поискали да влязат двете, за да си помагат, тъй като Леля ми не е била добре, била е много отслабнала в лагера и болнава, и нейната приятелка искала да й помогне, милиционерът е спрял приятелката и са вкарали само Леля ми тук в банята. Когато минава доста време от нормалното човек да се изкъпи, по настояване на лагерничките бутват вратата, отварят и виждат тук цялото помещение в пара, Леля ми на пода и побеляла кожата, просто попарена с вряла вода. Доктор Никола Грозев ми разказа при нашата среща през 90-та година март, със сълзи на очи, как като е влязал и видял тялото на Леля ми, той каза: представете ли си, млади човече, сварено човешко месо. Гледката е била потресаваща. Така завършва дните си Леля ми Миля. Има едно решение на последното народно събрание от комунистическа България. Решението е от 16 януари 1990 година, с което решение се възлага на главния прокурор на републиката да бъдат разследвани обстоятелствата около смъртта на Кръстю Пастухов в Сливенския затвор и на Людмила Славова в дирекция на милицията. До ден днешен нито един от изредилите се няколко главни прокурори, включително и настоящия, не е предприел никакви действия изобщо да бъде разследвано тези обстоятелства. А решенията на Народното събрание, както знаем, са със силата на закон.
И ако това решение не е отменено, то все още е в сила. На 5 юни 1947 година водачът на демократичната опозиция Никола Петков е арестуван в сградата на Народното събрание. Още 23 депутати са касирани и опозицията е приключена. Следствието се следи лично от съветския генерал Черепанов. На 16 август Петков е осъден на смърт за шпионаж и всички видове военни преврати. След произнасяне на присъдата, Никола Петков е жестоко инквизиран и накрая е убит с чук от съветски съветник. Посред нощ го закачват мъртъв на бесилката и написват фалшива молба за помилване, за да го дискредитират посмъртно. Гробът му е неизвестен и до днес. Ликвидирането на достойното българско офицерство е една от най-важните задачи на народната милиция. Десетки военни са убити още в първите дни на свободата. Новопроизведените народни генерали изпитват пещерна омраза към исторически доказалото своята храброст и чест българско офицерство. Ако не съзнавах, че е дошъл 9 септември, тъй както ги гледах скупчени пред мен, бих ги очистил до един с автомата. Но партията и Отечествения фронт нямаха своите военни кадри. Принудени бяхме да използваме царските офицери, за да доубием фашизма. Целта на Отечествената война е българската войска и командири да бъдат изпратени далече в бойните действия, за да не могат да противодействат на безчинствата на БКП в България. Офицерите откликват на дълга към родината. В замяна са убивани, изтезавани, изпращани в концлагери, изселвани. През килиите на дирекция на милицията тече неспирен поток от доблестни офицери, завърнали се от фронтовете, окичени с кръстове за храброст. Племенникът на Любен Каравелов, синовете на Райна княгиня, братът на Димитър Списаревски, офицери с имена Вазов, Ботев, Каблешков, Дрангов. След Народния съд, който осъжда 292 офицери, разчистването продължава с фалшиво монтирани процеси. Военният министър Дамян Велчев е интерниран. От изтезанията умира адютантът му Стоян Златев. При следствията са инквизирани генерал Станчев, полковниците Марко Иванов и Борис Гергов. От ужасите полковник Иванов 3 пъти прави опит да се самоубие. Летците Николай Бушнаков, Руси Русев и Йордан Йорданов защитавали небето на София по време на бомбардировките през 1948, са подмамени от провокатор на Държавна сигурност и застреляни на турската граница при опит да напуснат страната. Погромът срещу Българската православна църква е ужасяващ. В първите месеци след 9 септември са убити около 120 духовници. Повече от 100 са съдени от Народния съд, някои задочно, защото вече са мъртви, други безследно изчезнали. Навън шумно прокламирани вървят мероприятията на народната власт. Ентусиазирани митинги, манифестации, партийни събрания, трудови успехи. Много свещеници, като отец Георги Атанасов, са убити просто от злоба. Монахът беше най-жестоко измъчван. Беше язден като магаре, дупчайки го с нож, скубейки брадата му. Разпъваха го на кръст. Преди да бъде убит, убийците изрязват с нож пръстите на ръцете му един по един. През 1948 Политбюро на ЦК на БКП нарежда съдебен процес срещу Обединените евангелски църкви. Самопризнанията им се изтръгват с ужасяващ садизъм.
Пастор Марин Глухаров отказва да даде показания. Побеснели джалатите счупват гръбнака. Пастор Митко Матеев, заедно с пасторите Васил Зябков, Никола Михайлов, Йончо Дрянов и Янко Иванов, са подложени цял месец на варварски мъчения. Преди съдебните процеси срещу католическите духовници, Държавна сигурност арестува над 100 души. Русенският епископ Евгений Босилков и свещениците Камен Йончев, Павел Джиджов и Йосафт Шишков преминават през целия ад на Народния дом. Джелатите не успяват да накарат епископа и тримата свещеници да сменят Бога с Отечествения фронт. На 11 ноември 1952 година са разстреляни и обявени за безследно изчезнали. След ликвидирането на класовия враг за назидание и вселяване на смъртен страх, Сталин организира поредица от ужасяващи процеси в сателитните комунистически държави. В България жертвата е Трайчо Костов. Дирекция на милицията по заповед от Москва в Трайчо-Костовската банда замесва целият ЦК на БКП и половината Политбюро. При следствието в дирекцията Славов се самоубива, скачайки през прозореца отгоре върху плочите. Васил Марков се самоубесва, а членът на Политбюро Петко Кунин е принуден да танцува гол пред безмилостните следователи. Тодор Живков, който е издигнат от Трайчо за секретар на градския комитет на БКП, пръв публично издига лозунга «Смърт на Трайчо Костов». На първия пленум, след това Червенков издига Живков за секретар на ЦК. Повратният момент е 3 март 1974 година, когато Политбюро на ЦК на БКП подчинява Държавна сигурност пряко на Тодор Живков. Под неговото крило въздействащата Държавна сигурност придобива нова мощ и напуска старото си гнездо. Сградата на Лъвов мост като център на репресивния апарат губи актуалност. И върволиците от арестанти към Лъвов мост секват. Сградата получава административни функции и за културни мероприятия. Зловещите подземия са преустроени в салони за битови и тържествени ритуали. Просмуканите с кръв стени са почистени и модерно облицовани. На мястото на килиите и карцерите, където са погубени много животи и съдби, служителите на МВР със семействата си се веселят и забавляват. Тук награждават заслужилите инквизитори, тук се отбелязват официалните празници, провеждат се партийни и профсъюзни събрания. Тук генерал Мирчо Спасов дори си обзавежда интимно гнездо за срещи с засукани другарки. Кощунство, равносилно на танцови забави и бардак в Освенцим. Там някъде е краят на ужасяващата история на Народния дом на терора. Той за дълги години остава зловещ символ на миналото, а следите му се пазят само в родовата памет. В хиляди семейства все още вървят спомените за роднини и приятели, безследно изчезнали, извикани за справка без да се върнат, защото вътре заболяват, полудяват, самоубиват се или умират внезапно от естествена смърт. Сградата на Лъвов мост и до днес е декор и безмълвен свидетел на национален геноцид. И колцина българи, умишлено погубили живота на други българи, са казали поне «Простете, грешни сме». Напротив, пълна тишина. Все едно нищо не се е случило. 25 години. България още се дави в остатъка на тоталитарната тиня. Цялата страна е осеяна с безброй паметници и мемориали на борци срещу фашизма и капитализма, на окупатори, на бившия комунистически диктатор, на дейци на комунистическата пропаганда, останки на социалистическото изкуство, величаещи самозвани червени царе, принцове и принцеси, дарили златен век на науката, културата и спорта. Но не и на техните жертви. Те продължават да очакват някаква справедливост, някакъв закон за реабилитация, някакви осъдителни присъди, някаква политическа воля без давност. Само това би довело до националното помирение, от което отчаяно се нуждае българското общество. Днес, 100 години след откриването си,
Народният дом е потънал в мрак и се спотайва, избутан в края на изцяло променения площад Лъвов мост. Като призрак, от който искаме да се спасим, както правим с българската история в последните 25 години. Заобикаляме, заблуждаваме, премълчаваме във всяка друга страна. Тази сграда отдавна щеше да е музей на паметта, като къщата на терора в Будапеща, както топографията на терора в Берлин, както експозицията на Берлинската стена, както мемориалите в Прага, Варшава, Рига и както отдавна ни препоръчва Европейския съюз.